хематологията е наука за кръвта. Занимава се с заболяванията на кръвта. Част от тях са доброкачествени, каквито са анемиите, каквито са промените в бялата кръвна картина, промените в броя на тромбоцитите, най-често тромбоцитопениите и една немалка група злокачествени заболявания, най-важните от които са левкемиите, лимфомите и множествения миелом. Дали в България са наясно? Едно проучване, което беше малко изненадващо и за мен, е 49% от зададения въпрос на 800 човека знаеха за какво става дума, каква е специалността. Другите обаче доста обезпокояващо не свързват хематологията с болест на кръвта. Болестите на кръвта са между 5 и 6 хиляди. Това са болестите, злокачествените заболявания на кръвта. Годишно около 1400-1500 има новооткрити заболявания. Най-често с лимфоми, с хронични левкемии, с остри левкемии. Не са малко и пациентите с множествен миелом. Останалите пациенти са с доброкачествени заболявания на кръвта, като голям процент се пада на анемиите. В кабинета, в доболничната помощ, където работят специалистите по хематология, около 33-35% от прегледите се правят на пациенти с анемии. Така че групата на доброкачествените никой не може да каже коя е честотата. 5-6 хиляди са общо болните с хематологични заболявания, които трябва да с злокачествени хематологични заболявания, които трябва да бъдат осигурени от Националната здравноосигурителна каса с медикаменти. В България. В България. По принцип, чрез прави на касата и на Министерството на здравеопазването, че 100% от лекарствата, които се използват за лечение на злокачествени заболявания, се реимбурсират. Но така или иначе, винаги има какво да се желая. На днешната презентация стана дума, че при проследяване на някои от пациентите нещата са недофинансирани. Нашите пътеки са крайно недофинансирани. Да кажем, за една ново диагностицирана остра левкемия разходите са около 10-12 хиляди лева. От каста се заплащат само 860 лева. Тоест предстоят тежки разговори с административните институции, които се занимават с здравеопазване, за да бъдат по някакъв начин урегулирани и адекватно заплащани медицинските услуги. По принцип, хематологията винаги лъга оптимизъм. Оптимизмът е подплатен от факта, че през последните години хематологията космически излетя в постиженията, които постигна в лечението на заболяванията. Към момента може би едно заболяване, каквато е острата милоидна левкемия, все още няма адекватното решение, но вече има някои стъпки с нови медикаменти, които могат да бъдат използвани при някои от формите на тази левкемия. Там при нея остава алогенната трансплантация, все още основен метод и животоспасяващ метод за лечение. Алогията се дължат и на добрата колаборация, която имаме с другите специалности, най-вече имунолозите, генетиците. С помощта на генетиците ние разкрихме една изключително богата карта на нашите заболявания, което позволи да четеме тая карта както така професионално и съответно да предприемаме и персонализираната терапия, индивидуализирана за всеки болен. Специалистите са една константа. Към момента на мен са ми известни около 5-6 души, които са напуснали страната. Разбира се, тук остана едно много добро ядро. Ядро съсредоточено в университетските клиники с изключително добре подготвени ръководители на тези клиники. Разбира се, и в София 4-те клиники, които работят в колаборация, така че мисля, че за размерите и мащабите на България около 160 хематолози са един добре допустим минимум, който може да обслужва болните с хематологични заболявания. Проблем са лекарите, които работят до болничната помощ, тъй като в някои от областите има по един хематолог. Да вземем пример, във Видин са двама, в Враца са двама, в Монтана е един, в Велико Търново са двама, Разград един, Силистра един, Добрич един. В
Бургас, колкото изненадващо, са само двама или трима колеги. В Кърджали няма хематолог, там се обслужват от двамата хематолози в Хасково пациентите. Пазарджик има един. Това е една карта, която ние разполагаме, разбира се, с тази карта. Винаги я показваме на различни наши събития, как са разпределени хематолозите в страната.